Кой не е? Снимаме вече, ма къде му е? Аха. Ама от тук почне Кири. От тук даде един кадър и след това вече муцуните. Ма ти снимаш ли? Да, снимам. Снима ли? Да. Дай вари. BBC Live. Малко матрица. Обърни се към... Е така, да можеш да се виждаш. Панчи, тук съм събрал една тълпа, които са дошли за тебе. Шегувам се, не са за тебе. Но, ела да муваме домаки с сирене. Следващия. 12 часа стана. Вие сте. Писка здраво. Панчик, си рожден ден, да си жив и здрав, голям да пораснеш и какво? Радвам се за теб, че Дали ти пораснат мустаците най-после. Панчи, много палатки и много хамаци да смениш през годините. Честит рожден ден. Аз съм натиснал пауза без да искам. Чай сега. последна финал. Панчи, време да се пострижиш и да спреш да слушаш Red Hot Chili Peppers. Как се спираше? И да те шибат калинките. Весело изкарване, чао. Само аз съм му казах чао. Преди чао, честит рожден ден, Майкъл. Стана една минута и 15 секунди. Айде, жив и здрав.